Bravo, bravo! Дорми му трябва да загрява. Какво да прави тук? Ама бута ги, няма опакари, аз казваш ли край? Ето, урори да са ти. Ява, ява, ява. Вие откъде ще тръгва се?
Пичка! Браво и на двамата! Браво, бе! Браво, машина! Mm-hmm.
Бурка! Вчера по същата работа не дойде, беше ли? Да, бе. Как изпълни, видих да живо стегнах. Не, къде се е пил? Thank you.
Thank you.
Кедо. А? Кедо. Спират наред всичко. Yeah.